Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Cyber Internet Cafe Simulator. За хората, които не са гледали предният път, тогава вкарахме първата конзола в нашето кафе и си отворихме кухня, в която продаваме чипс и бира. Колко е кухня, не знам. Вкара ти нещо по-интересно за хапване, ще бъде супер. Но предстои да видим, защото те първа ще пускат апдейти на играта. Преди да започнем с днешният епизод, ако желаете още на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да преспим и да видим какво ще се случи на сутринта. Като цяло разполагам с, бих казал, стабилен бюджет в момента, така че определено ще го използвам за нещо. Надявам се на втората употреба има компютър или хубав монитор. Освен това, някой от вас ми беше казал, че за да продавам нещата, трябва преди това да съм си ги вкарал в инвентара. Добре, ще купувам игри тази за 120. Така, благодаря. Има ли някоя друга за 120? Ами не. Окей. Отиваме към кафето. Както виждате, и охраната, и сервитьорката са тук вече. И... я да видим само дали е отворено. Не е отворено. Окей. Отваряме. Какво имаме на конзолата? Паркинг Тайкун Симулатор. Да видим, ако вкарам тази игра, дали ще покачи цената на конзолата, която е 247. Така. Че ми е много интересно. Дали ако има по две игри, вдига цената. Опаля. А тази игра вече я има. Оу, окей. Нека видим на... той не знам кой се води. 200, 100, 300. Оп. Добре. Инсталира се. И... о да, покачва се. Някой си тръгна обаче току-що. Покачва се съвсем мъничко обаче. Сега. Нека съберем тези стари неща от тук и да се опитам да ги продам, що може, ама те клиентите ми повече пият и ядат, отколкото да цъкат на компютрите. Какво е това? Безобразие, бих казал. Я да видим. То трябва да е на масата. Да, купува. О, добре. Мога ли да продам това? Защо не и това? И това, разбира се. Айде, братле. 4 долара. Пак връщам част от парите. 30 такива кутийки са една игра. И то скъпа игра. Оп, имаме клиенти. Трябва да добавят човек, който се занимава с това да приема клиентите. Щото, а пък и звука са го намалили. Преди беше по-силен. Сега доста понамален. Оу, имам стабилни сметки да плащам. Добре, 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 всичко е точно. Ами, хора, аз предлагам да си купим тази готина врата. Ето така. Добре, не се отваря и затваря ръчно, но пак е по-добре от гаражната врата. Имаме 80 долара в бакшиши, всички компютри са заети, това е хубаво. Опа, я губи! От така! Вземо парите. Тия трупове трябва да видя дали и тях мога да ги продавам. А! Опа. Дайте да съберем от тук. А така. И да видим. Нямаме ядене. Добре. Ще скоча обаче да купя ядене от пазара, тъй като е по-евтино. Ето така. Ядене. И пиене, ама... ох, да му се не види... чакай, чакай, чакай! Мале, не знам как не се счупиха. Колешке, мръдни малко само. Оставям ти алкохол, продавай го. Айде, той ми открадна компютъра.
Изверг мръсен. Ще крадеш ли, бе? Само ми губят времето. Имаме пари да купим. Някой пак краде нещо. Чувам го. Какво направи? Май по-скоро не си плати. Да. Няма нищо откраднато. Докарвам чипсчета. Ето тук. Наблягаме повече на алкохола. Те хората като са пияни и харчат повече пари. Така. Време е да отключим и стая номер 3. Бум! И там! Какво ще можем да намерим? Опаля. Туалетна. Окей. Това ще вдигне със сигурност рейтинга на нашето кафе. Че до сега хората не знам къде са ходили на туалетна. И често да ви кажа, се притеснявам. Ай, те от... Гей, сега не мога да вляза да изчистя. Защото влезе да ми ползва туалетната пича. Мале, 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 добре. Това ми харесва. О! А то не е платил. Сега ще си плати. Туп! Айде, пак един, който не си е платил. 700! Сладурко. Така, приемам двама. Тези... Ще ги кача ето тук горе. Като Батман. Нищо, един ще бъде на земята. Да приберем оборота. И за жалост... Колегите долу са затворили. Сега. След като тези се нацъкат, няма да приемам нови клиенти. За да може да затворя на време. О, имаме 35-47 долара в бакшиш от туалетната. Тя ще се окаже доста полезна. О, благодаря. Този остави буклук тук някъде гледах. Така, само този остана да спре с игрите. Останалите ги отказвам. Този е на 900 долара. Защото искам да затворя на време. Има някакъв туалетната. О, добре, този приключи. 900 долара. И още 800 от бакшиши. И вече е време да затворим кафето. Така не губя клиенти, защото абсолютно всички са обслужени. Да, само че току-що колежката продаде бирата на някой дух. А, духът остави пари. Това е много важно. Затваряме. И готово. Сега отиваме да преспим. Чакайте. Да събера някои неща от контейнера, които да продам. Тия по-скъпите. Като... А, в тази маса, обаче... Не знам дали ще мога да я продам. Трябва да пробвам. Но много ме съмнява. Ай, тия ще ги оставим. Ей, не ми дава така да ги оставя. Който иска да я вземе. Наистина много се надявам тази игра да продължат да я апдейтват. Защото има потенциал да бъде игра на доста време. И предполагам не само от мен. Айде лека нощ. Дори ще поспим повече. 11 часа. А, малко обърках. Трябваше 10, ама нищо. Сънят краси човека. При мен не работи много, ама колкото толкова. Охо! Я гледайте какво става тук сега. Аре, братан. Продадено 895. Бял монитор. Ай, той май продава фул сет обаче. Май така ми намирисва, че ще имаме. Мале, какви войници. Какво стара, бе? Някой да не ме е грабил. Това защо отворено? What? Охраната ми къде е? Мале. Нямам представа. Да, най-хубавата клавиатура, най-хубавия компютър, мишка и екран. Окей. Значи ние купуваме стол и едно бюро, ето така. Господин охрана?
Нямам представа къде изчезна тоя. Надявам се всичко да работи като хората. У, аз трябваше да прередя бюрата. Добре, знаете ли какво? То ще го уволним и... Ау. И ще го немем отново. Надявам се да дойде друг. Така, отваряме. Отваряме. Мале как бъгва. Мале как бъгва. Тук. Чакайте, това го слагам тук. Айде, цъкайте. Добре, а откъде седя на тази игра? Ай, празно е. Не ми трябва. Клиенти! Охо, и то за доста хубав период от време. Добре, идваме да купим всички части за новият сетъп. Айде, братан. Благодаря. Благодаря. И мишката ще я нося в ръка. Ей, сега ще вземем и игри за този компютър. Секунда. Благодаря. Оп. Давайте да се тъпваме, че... Ей, как го сложих. Нищо е така или иначе ще го откраднат. И... Ще трябва да го въртя. Готови сме с този сетъп. Благодаря за парите. Айде сядайте, само да му вдигна парите и на него. Сметки нямаме, добре. Ще да посъберем. Опалянка. И за следващата стая, в която искам да сложа VR, ще трябва да събера още 6000 долара, което ще видим дали ще успеем да направим днес. Така, някоя скъпа игра... Няма. Тази тук даже е по-евтина. Добре, да ще вземем няколко игри. Опа. И ще ги набутам в новия компютър. Инвентара ми е фул. Тук има ли още нещо за очукване? Не. Ето тук обаче има. Така. Подобряваме го. Трябва и стените да му сложим. Никой не е крал днес. 200 долара в бакшиши. Айде. Бой! Няма да пипаш. Как си знаех? Точно новия. Айде, вече е сложен както трябва. Ей, сега ние на... Мале, то ме изяде! Ей! Изрут! Редиме игрите на земята. Ох, ама наистина трябва да увеличат звуците от тия известия. Така, братан, чакай малко сега. Инсталираме игри. Оп. Добре, всичко е готово. Той се отказа. 387 долара. Почти 400 долара на час. Това си е... доста така. Суленко. Някой нави ли се разседна на него? Не. Е, пазара си тръгнали? Стига да е, те пък много рано затварят. То в 7 часа е тъмно. Как така? Те с хора нещо са се объркали. Добър ден. Тук какво става? Охо, кешовица. Така... Кво? Толкова малко. 11 долара. Тия хора не ходят ли на туалетна? Какво ми става днес? Колко пари струва един VR сетъп? Оу! Мале, 3000 долара. Това определено не си е шега. Днес може и да работим повече.
за да може утре да отворим и VR зала. Като аз още не съм си оправил стените в кафето, ама това е друг въпрос. Ай, опале, благодаря. То предполагам ще бъде ето тази тук врата. Давайте докато... А, те са изчистили в туалетната, бре. Колко мили клиенти. Така, колко е часът. Това са последните клиенти. Повече не. Не приемам. Който играл, играл. Може само да пиете и да ползвате туалетната за бакшиши. Ма нещо... Може би защото изглежда ужасно, не знам. Затова ви казвам, че трябва да и направим ремонт. Като цяло на кафето. Айде бе, тръгвайте си, няма да играете. 4,7 звезди вече. А дори... Почти нищо не съм оправил. Опа! Абе, така като гледам... Може да имаме пари и за двете. Да, колежката си тръгна. Време е това пич да спира да игра и да приключваме с деня. Колко пари е навъртял? О, $700, не, не, никакъв шанс да го гоним. Ще го чакаме. Абе, я се разкари от тука. Никакви снаксове, вредни са, късно е. Отивай да спиш. Нани, нани, а така. Айде бе, пич, колко време ще я гледаш тази котка, не ти ли омръзна? Ах ти мизерник! Колко време ми ползва компютъра и накрая няма да си платиш? Малко ще ти да те шляпам. 9 бона. Много добре знам какво искате и ще го направя за вас. Имам точно парите да купя един VR сетъп и да купя онази стая. Което значи ремонтът на кафето остава за по-натам. А сега... Да легнем и да се наспим хубаво, защото ще се харчат пари. Нека спя само 7 часа, а те в 7 май работят. Аз защо си мислех, че в 8 отварят? Добре, нещо съм се излагал. Пак има компютър на супер цена, нищо, аз ще ги изкарам парите. А сега е затворено. Някой ме е крал. Сигурен съм. Сметките после ще плащаме. Поръчваме. И $4 не ми стигат. Отивам да продам кутиите от дисковете. Знаех си, че ще съм и от полза. Взимай, шефе. А така. Хо-хо-хо. Даже имам... А! Тоя кога успя, кога открадна? Баси. Тия хора живеят за да крадат. Айде, апгрейдваме. Тук да разтоварим. А, опа. Аз малко го... разопаковах. Така, на среднището. Айде, тръгвай си, братан. Чакайте малко, чакайте малко. Клиентите да настаним. Тази джиджавка идва ето в тази стая. И чаках в дъното. Тук ще може да наредим доста. Този контролер. Къде мога да го оставя, бе? Но това трябва да е. Добре, то така ще го сложим. Тук контролера. Не, бе, не ритай. Това е хедсета. И другият контролер. И аз губя клиенти, защото не мога да се занимавам. Къде отиде? What? Не! Изгубих си контролера! Oh god damn. Той изпадна в дън земя. Поред това не е никак добре. Той е доста скъпичък. Добре бе! Сериозно ли така ще ми бъгне? Няма да коментирам. Ето го VR-а. Тук това е изчистило. Ти какво ще крадеш ли? Ще крадеш ли? Не работи още. Иначе засяга $95 на час. Хубаво, ама. Едно нещо ще направя за вас.
И играта няма да ми позволи да го направя. Сега трябва да купувам нов контролер, който струва $400. Пу! Добре, отворил съм абсолютно всички стаи в кафето ни. Мога да си платя сметките и останах без пукнат лев. Само че аз вчера съм забравил да си взема бакшишите. И добавяме $1000 в бакшиши. И ей сега започвам ремонта на кафето. Така че май ще направим доста неща днес. Мале, пак го хвърлих. Аз съм пълен психопат. Нищо. Ако го намеря този контролер, ще остане за следващия път. Така, добре, това е готово. Тук игри не мисля, че могат да се инсталират. Контролерите не качиха нищо от цената, което е малко кофти по принцип. Но, какво да се прави? Вече имаме и VR. $106. Не е много печеливш, но важно е да има разнообразие. Така, а с парите, които съм събрал... Опаля. Охо! Бе. Те всички наведнъж ми платиха. Скачам набързо за малко материали. И тоя компютър леко технично и така ще го купя. Опаля. Опаля. Искам ето такива стени. Да изглежда по-така. Ей, следвам. Уо! Добре. Ще стигне ли? Ей, точно стигна за цялото. И с още малко осветление ще стане топ. Благодаря. Някой да иска да се настанява за много малко време, бе, хора. Цъкайте, не се притеснявайте. Тока аз го плащам. Нека добавя осветление само. Ай така, две. Тук ще бъде едното и тук ще наредя още три. Най-вероятно нямаме снахчета и... Кой какво направи? А, не си е платил, добре. Да... Трябва да купя... О, 3 часа е, това е. Къде отиде лампата? Ох, мисля, че пак бъгна. Ето тук. И ето тук. В принцип трябва малко да си оправят светлината. Не. Трябва да си оправят осветлението. Мале! Това свети брутално силно. God damn. Добре, така е по-приемливо. Ама... Остана, бе. Ей, така. Ама тука пак е много светло. Не, този компютър просто е... Да не коментирам. Самия компютър е бъгъв. Да, пак си е бял. Никой нищо не желае и аз след малко трябва да затварям. Така, дайте да поръчаме храна. Че нямаме. О, 5 от 5! Ама звездите ми паднаха. Този защо не цъка? А, тръгна си. Това е най-вероятно, защото... Ей, тия работи са свършили. То не ми дава да заредя обаче. Еми, приятели, малко не зависи от мен в момента, аз съм ви купил, ама... Играта е на друго мнение. Хладилникът се отваря, обаче не иска да се зареди. О, някой май гепи нещо. Той пък не си е платил, нали? Да. Добре, благодаря, 1000, ууу. Ай, много хубави пари изкарвам аз от тях. Той бъгна. Аба аз бях взел такива работи за ремонт. Я дайте да ги оправя.
да вдигаме рейтинга на кафето още повече. Я гледайте. Стана на жълто вече. Тая дупка не ми дава да я оправя. Еми замина, това беше. Имаме... никакви типове. Вау. Добре, повече клиенти не пускам. Който играл, играл. Някой изкарва ли пари? Изкарва. Само той. Къде си? Ето тук. Тръгвайте си останалите. Напускайте, че съм бесен. Плащай си. Тръгвайте всички до един. Затворено е. Край. Пътя, приятели, пътя. Чухте ли какво казах? Пътя. Да не повтарям. Пътя. Майко мила, каква надуваема глава. Тук най-вероятно ще добавят още неща. Щом са оставили толкова много слотове. Айде да спим за последен път. Парите вече мога да кажа, че се изкарват приятно лесно. Сега трябва да спим до към 7. Което значи 7 часа. За да имам аз 30 секунди да скоча до пазара. И да не губя време след това. А, ето ги. Настаниха се. Така... инвентарът ми е фул. О, аз имам и компютър. God damn. Само че май... току-що купих 4 пъти и едното ми изчезна. Не знам. Ей, това отпред също трябва да бъде оправено. What? То стана по-грозно като го оправих. Трябва да го боядисам. Край. Загубих го и това. Нямам думи. Моля ви се, оправете си нещата в играта, че... и това нещо, как да го оправя? То се появява където си иска. Преоправено. То това не ми подобри абсолютно нищо. Туалетната. Че спряха да я ползват. Което ме притеснява. Тук обаче не мога да го оправя. Не знам под какъв ъгъл трябва да ги гледам. Дайте да видим сега дали ще мога да заредя хладилника. Не. Той багяса тотално. Еми, съжалявам. Имаме проблем. Дайте да платим. Имаме ли някой слаб компютър? Не. То всичко е нацепено. Колешке, моля ти се, нареди ги те с работи. Този компютър ще ти го оставя тук да го пазиш. Ако го изгубиш, ще ти спукам главата. Аз на тук пот наредих ли? Нямам представа. Но нека отидем да вземем стени. Някой открадна нещо. Оле боже! Значи... а то има и по-скъпо и по-ефтино. Направя стената дървена, ще стане всичко твърде дървено някакво. Ае, ще пробваме с ето това. Някакво беличко. О, има и хубава скъпа клавиатура. Какво взе? Компютър, леле, той охраната почти го е изпуснал. Паси. Трябва да тренира повече това момче. Тука? Аз съм забравил да ги взема тия бакшиши. 1000 кинта. Това е за туалетната. Тъмо се не види, не знаех. Нищо. Малко повече боя за туалетната взех. Не ми изглеждаше като плочки. Надявам се да мога да го продам сега. Че... за какво са ми? Шефе! Няма то. Не мога. Еми, ще ги пазя някъде. Дай ми още едно такова. Даже... две. Бая ще подобрим кафето. Е, съжалявам, стой малко. Дайте тия тука дупки да оправим. Бързо парите да му взема. Бързо! Добре. Сега да се опитаме да оправим дупките в туалетната.
Вау! Какво оправих аз? То тука нищо нямаше. Ай, братан, влизай, свободно е. Това трябва да бъде фикснато. Много неща трябва да бъдат фикснати. Това с кухнята задължително. Ми добре, днес явно ще наблегнем на изкарването на парите. Охо, ама 30 минути бе, те няма да направят толкова оборот. Ай, от тука губя... От туалетната никой нищо не остави, има ли някой вътре? Те дори май спряха да я ползват. О, той отсъка на VR-а. Я го гледайте. Пиче е магиосник. Да, той си тръгна с VR-а, ама ся. Как да му ги взема? О, не. Знаете ли, че тук що май много се зашикме с този VR? А, не сме се, добре. Този явно е полтъргайст. Нека си остане в стената. Ти, братле, цъкай, давай. Причаш ми на тия от Squid Game. Как тръгна да бяга през стената, няма я за нищо. Тук много чакат, бе. Един май си тръгна от чакане. Добре, добре, харесва ми това. Пак някой краде. Не, не си е платил $600. Разбирам защо не си е платил, момчето. Ама, ние му дарохме за душата. What? Бате, аз съм Аладин с летящия стол. Това е диска, май не мога да го повторя. Аре, лети! Гледай го, гледай го, гледай гладка. А, охрана, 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 още един! За $49 тръгна да... За $49 тръгна да краде мизерника. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Там някой чака. За един час. То още средата на деня. Ама аз губя много пари. С това, че... Тази мацка не работи. И то заради хладилника. И туалетната никой не ползва вече. Тя тази туалетна беше само за първия ден. Какви хубави пари ми изкарваше. И спря. Смисля, че я бъгнахме. Благодаря, благодаря, благодаря. Тия бакшиши няма да ги пипам. Нека се седят да ги натрупаме. Пак ли някой не е платил, бе? Уп, 190-ка. Айде. Ако ще идва някой да го прави сега. Два свободни компютъра, давам ги и повече йок. Който играл, играл. 12 минути, вау. И то на VR-а. Той май го открадна. Да! А, не, не си плати. Опа, айде. Има още минута и половина. Така че... Все още мога да приема някой така късичък. За по 30. Или по един. 4 на VR-а за 4 дне. То няма смисъл. Бягай, бягай докато можеш, че охраната не прощава. А тук защо съм с толкова стар монитор? Опа! Губя пари от това нещо. Нямам представа защо. Трябва да купим един... Тези тук материали... Знаете ли какво? За да ги използвам... Ще ги сложа от тази тук страна. Дето е кухненската част. А пак това тука... Нека си седи така. Айде, всеки момент затваряме. Но наистина, никой не ползва туалетната. Нещо стана. Майя, прецаках. Чакаме и този тук господин, който е навъртял бая пари. Само да стане. Станалите можете да си ходите вече. Хубави оферти ми предлагат, ама е късно. Айде, приятелю. Ти поне ще си платиш. Имаме $700 в бакшиш. 1300 от теб. Още 300 в бакшиш. 6900. Мале, следващият път направо може да изкъртим играта. И да направим абсолютно всичко в нашето кафе да изглежда превъзходно. А вие ако искате да гледате този епизод възможно най-скоро,
Щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!